И това всъщност много ми помогна също за пеенето, защото И да пеех на се. улицата там в Америка и беше много, много яко. Наистина хората много, много ме надъхаха там хората. Просто съвсем, съвсем различно отношение тук. Просто ако ме видят, нали, да пея по витушка, не ще тая какво. Ще Е, има някакви виса, такива. то в началото ще е така, но после ще свикнат, че почне да има друг тип отношение. Може би е Примерно. така, да, но там са без, може би покрай техните общества и така Няма нататък, предразсъдъци няма, толкова. да, Те са просто. свикнали още от джаза по баскетболните игрища, като са били, и оттам нататък вече R&B-то, после раповете, стрит артисти. И тук има всеки ден, като гледаш. Има, Даже да, преди има. седмица снимахме с Брейкър, с Шифура, който е един от най-вайрал брейкърите в момента, обикаля с фона само там. И те правят такова стрит шоу, така или иначе. Което е долу-горе също като отношение. Ама какво значение? Ама това е шоу. А ти какво пя там? Ами аз си купих такъв усилвател, дадоха ми назаем един микрофон и стойка и си пеех някакви песни, които на мен са ми, които ми лежат на гласа, които ми Добре, де, харесват, кои са? техните, които, например, някакви на Harry Styles, Shawn Mendes, техните, които са вайрал, нали, Dua Lipa, Ed Sheeran, някакви такива песни, които са окей да са по-акустични, нали, вокал и китара само или вокал и само пиано. Нали, пяла съм и някакви такива, които са си супер, нали, дъфи, мърси, някакви такива, които са по радиата, Don't Speak, No Doubt, нали, някакви такива, Killing Me Softly, някакви джаз, също стандарти, Love Me, някакви. Много Значи не би наистина. трябвало да имаш проблем на сцена тук, като излизате пред хора, Не, тогава. аз Тя няма. Тя е вече го. най-опитната. Добре, Преди извинявай. имах, но след това пречупване буквално да И то излезна си е да пея, такова, то е опит. да пред някакви, нали, в друга държава, други хора. Обаче всъщност изведнъж цялото това нещо беше супер позитивно и 90, над 90% от хората бяха окей Къде си била? настроени. Бях в Ocean City, Maryland. То е на Източния брег.